И здравейте, потребители на YouTube, аз съм FiercePark.bg и днес снимаме в ButterPP и ще правя една томбола. Но ето, сега ще изваря сета и лъка и меча, ето го. И два стака XP ботали. Така. Ето госета, ето целият Protection 4 Breaking 3 и Med Sharp 4 Breaking 1 Fire Aspect 2 и два стака XP ботали и един full look. Легове за сега нямам, защото почнах да снимам, почнах да играя от преди няколко дена. Се здобих с тия айтеми. И само исках да спомена за giveaway-а. Ще го тегля на... ние сме сега 8 съба или 7, значи ще го тегля на 20 съба, на 20 абоната. Значи, за да се запишете, пишете първо се абонирате, второ лайквате клипа и трето пишете отдолу в коментарите запис и вашия ник там в Skype. И общо взето е това. Това трябва да направите, за да се запишете. Значи, абонирате се, лайквате клипа и пишете отдолу запис, вашия ник в Skype и по-отдолу пишете записи името в играта в ButterPP. И общо взето това беше. Надявам се клипа да ви е харесал. Ще снимам след giveaway, ще снимам пак на ButterPP, в ButterPP. И това беше всичко от мен. Абонирайте се, лайквайте клипа и чао!